По този начин ще се облекчат хората, които ползват автомобилите си сезонно. Депутатите гласуваха и срок на валидност на винетния стикер, включително и на годишния. Така шофьор, който си е купил винетка, например, през месец май, ще може да я ползва до май следващата година, а не до 31 януари, както е в момента. Правим една несправедливост, защото наистина тук сме съгласни, безспорен е в момента, когато плащаме годишна винетка, искаме тя да важи от датата на сключване на винетния стикер до следващата дата на следващата година. В момента това, разбира се, въпреки че има толеранс от Агенция Пътна инфраструктура поне един месец, които се засичат двете години, но в крайна сметка с въвеждането на тази система ще плащаме толкова, колкото сме изминали. Цените на винетните стикери за 2017 година остават непроменени. Годишната винетка за лек автомобил струва 97 лева, месечната 30 лева, а седмичната 15 лева. Има реален шанс съвсем скоро да има въведена и 3-месечна винетка и годишната да важи наистина за 12 месеца, т.е. наистина за една година, а не както е в момента. Вярваме, че с въвеждането на 3-месечната, която е по-справедлива, особено за хората, които карат наистина по-малък период от годината автомобил си извън населеното място, очакваме да има изсветляване и те наистина да почнат да си купуват винетки. Други промени в закона предвиждат въвеждането на нов вид такса за движение по пътищата – компенсаторна такса. Тя ще се заплаща, когато се установи, че водач на превозно средство е използвал републиканските пътища без да е заплатил законово установените такси за ползване на пътната мрежа.